се ми. Не беше. И трябва да свикват. По-добре. За това съм ги купила леките, не ми тежат. Те са 4 кг и 700. Дали бе? Да. Че тя каската ще ми тежат 2 сигурно. Не, ай, не, няма кандар, да е 2. Много е малко това. Да. Ей, виждам, влека даже. Да се обуваш, аз да си почивам. И сега горе като го кача. И тръгваме надясно, където тръгна с шина. То тогава да ти кажа, така бех стеснала очите, че... Мале мое, сега пак, смятай се, ръчицето ми ще изкочи. Ние идват и с Гизи и се чудим какво е станало с вас, чудим се. По стената ли си тръгнали нещо да е станало, ли не знам и аз. Много психотравма. Е, това е по тихо пред нас. И рад. А дори ти не им познавам обликлата просто. Ние като по-добри скиори. Това е някоица е килна. Като гледам как се насъбера. Айде се събира. Не. Ива, това не е ли Дани? Не, Дани не е такива. А не, мани маха, който иде. А май не на нас. Е, тази кебапченцата да така. Се следи надолу, да. О, да, иди, чакам да не отсъщите. То виж го е тук, със всяко минаване потенциално да се удериш нещата на тия камъни. А на нощно до вечера? Ходите се на нощно ли? Не. Ами? Ти ще ходиш? Ето ми е настъгва. Чакай, за какво говори? За някакво нощно претласъга. Ааа! Да е ли, не знам. О, ма може да отидем. То е такова като... Сещаш ли са нашото? Поляна ли? Ми да. Нашето на тази първата писичка, ние знам как се казва, най-лесната. Като тръгваме да качваме стръбното. Да. Е, така им изглежда. Претаскера. Ми, да, да кажа. Отправо вече... Чакай. Паните чака Булджан, като се облека. Майко, цялото се разтъпариха. Мистерс. А? Мистерс. Остръс. Ей, верно бях го забират. Малей сега как ще спи на чайничката нищо. Топличко. Я изключим си ми косата, че съм вирус, да. Мини, аз честно казвам, затова нещо взехме да ходим на сауна, че като ходя се къпя, вече е свършила водата. С нощи като се преберехме, където имаше вирала вода, ама ние да, се преберехме към 5. Ако додрапам. Ей, е там комета ти. Също дойде ти, Ани. И той издравка говори. Ние малко лошо сме тук, ама. Ами не сме лошо, гледай колко място има. Ми, който отива натам. Взима се това днес. Аре бе, кой чакаш? А тя ти искам север двит. Ммм. Ще чакаме здрав, тя сила на северна. Не се пресакайте, ходите на там. Човек, аз няма там. Какво? Бедствах зверски, много ми видохме пеша. От двойката ли падна? Два пъти, на един път паднах на моста.
Иските ми стърчат, е така, аз не мога да ги откопчая, те ще паднат. Това не го казва и на другите, че няма да от. Няма. Тук знаете ли какво е отвратително? Ма кой е влекал? Не бе, човек, по 15 човека имат и 10 минути сиш долу. А. Гаден ли е? Не. Не, просто аз не прави грешка. Оня ден беше погън. Оня ден го взех 4 пъти без...